Важна ли е тази победа? Естествено, че е важна. Аз очудих някакви ваши колеги, защото омаловажават мачовете. Значи, футбол в Европа е много равностоен. Виждате резултатите от последните дни. Така че много тежък матч и важна победа. Колко е важна, ще бориме до година октомври. От какво сте доволен и къде мислите, че трябва да подобряваме играта? Доволен съм от старанието на момчета, от битката. Доста бяхме поритани, ние поритахме, отговорихме, което е важно. Мъжки матч и със сигурност трябва да реализираме положението, което създаваме в по-голям процент. Доколко е ключов матч срещу Хърватия, тъй като и те спечелиха своят двубой и така се смята, че са един от претендентите за първите места? Италия и Хърватия са фаворити. Така. Хубаво е, че ние сме близко до тях и е хубаво да се групираме в началото. Много матч има до края. Вярвате ли, че феновете ще изпълнат националния стадион за матч с Хърватия? Надявам се и няма причини да не го направят, така че имаме успехи с Лудогорец, националния отбор тръгва добре, така че няма никакви причини да не го напълня.